Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители. Малко нетипичен ден за предаването в Кухнята на новините, но от понеделник го отложихме за ден четвъртък. Това не означава, разбира се, че ще бъде по-малко интересно. Днес наш гост е Благовест Илчевски, който е магистър спортно право, завършил спортен менеджмент в Швейцария и куп други неща, за които първо ще ни разкаже Сашо Первазов и за това, за което Благовест е дошъл тук. Ами, Благовест, добре дошъл първо в нашето студио. Ти идваш не за първи път. Повода да те поканим е твоята така професионална насоченост, спортното право, спортният менеджмент. Появих се през така последните дни, да го наречем, щекотливи проблеми за сформиращата се супер лига, за задаващия се конгрес на Българския футболен съюз, за вкарването на системата ВАР в първата шестица на българския шампионат, пък втората осмица ще чака очевидно следващите години. Но поканихме те, разбира се, защото ние с колегите сме така респектирани от твоите професионални успехи. Нека да ни разкажеш какво си завършил по-точно накратко. Много накратко, къде, какво, какви публикации имаш вече и за не губим време, какви са и това клишето, бъдещите ти творчески планове след 10 дни? Ами добре, съвсем накратко. Магистър по право съм от Софийския университет Св. Климент Охридски, като по време на следването си имах възможност да специализирам спортно право в университета в Нюшател, Швейцария. И има няколко публикации, насочено с конкретно спортно право и арбитраж в някои от по-големите... Защо се насочи именно към спортното право? Защото спортното право е един отрасъл, който е изключително динамичен, те първо развиващ се. Буквално, за разлика от другите отрасли, които са по-всеобхватни, в спортното право те първо се създават дори нови принципи, те първо се случват тези landmark cases. Кои са тези нови принципи? Нови принципи, като например последните... да кажем, принципи, които се основават на решение на спортния арбитражен съд в Лозана, които създават, които изменят всъщност начина, по който се ръководи играта. Правото тепърва на Фризава и сериозно се ангажира да регулира тези обществени отношения едва в последните десетилетия, ако трябва да взимаме за пример спортния арбитражен съд, т.е. създаден едва през 90-те години, за разлика от другите видове обществени отношения. И тъй като това е един сравнително мат и динамично развиващ се отрасъл, в доктрината дори още се спори дали е отрасъл или просто съвкупност от правни норми от различни видове, други отрасъл, тепърва много неща има, така да се кажа, до изясняване. Правото има да ги разрешава. Като проблеми, които просто се полажат, поради динамиката в тези обществени... Добре, аз съм бегло запознат с, така да го кажем, спортното право в България. И, разбира се, знам двама-трима от по-изявените спортноправисти. В случая ти как оценяш така тази професия като развитие в България? Има ли специалисти, които наистина могат да свършат добра работа? Тъй като е със сигурност и за да се занимаваш, това трябва да си, разбира се, наясно с, така да го кажем, конкуренцията. Безспорно има добри специалисти, не е нужно дори да не изреждаме имена, за да не пропуснем някого. Обикновено нещата, когато става въпрос за по-тесни пазари като българския, става така, че професията, конкретно спортен, било то адвокат, който било то адвокат или най-общо казано юрист, се комбинира с други професии, отново свързани
Отново свързани отново около индустрията, които се въртат като агент и менеджер. По принцип това са те различни видове на професии, но често се съчетават и един човек поема представянето, да кажем, на даден, защото когато даден, на даден клиент, футболист. Да, да кажем даден клиент футболист. Да кажем или на футболист. Случай или, или не, имам футболист. Предвид в твоята специалност. Не е задължително да говорим само за футбол, абсолютно, а за всичко друго като спорт. За всичко друго като спорт, а клиентите също така може да не са футболисти, да, може да са клубове, може да са отделни федерации. Споровете, които възникват... Може да са състезатели, предполагаме, от друг вид спорт. Абсолютно. Като цяло, често тези спорове в крайна сметка стигат до юрисдикцията на спортния арбитражен съд в Лозана, където се решават. Най-общо казано, свързано с всякакви казуси. Преди да преминем към една по-така, не знам как да кажа, злободневна или трудна, четеш ми мислите, тема, доколкото разбрах, след десетина дни или нещо такова, ти заминаваш извън България. Къде и поради каква причина? Ами, да, предстои ми специализация в Холандия, в Института по спортно право Топиас Асел в Холандия. Това е един от двата големи академични центъра, ведно с Центъра за спортно научни изследвания в Нюшател, Швейцария, където вече съм имал честа. Кой град каза, извинявай? Нюшател, Швейцария. Нюшател? Да. Нюшател, зависи как ще го говорим. Добре. Там всъщност е ситуиран Центъра за спортно научни изследвания, който заедно с университета в Нюшател провеждат магистърски програми по спортно право. Отново с помощта на ФИФА. А къде другаде са твоите специализации преди тази, която ще направиш сега? Доколкото разбрах... Швейцария, както и в Гърция. Там, в Гърция, в Солон? Да, в Солон. Там всъщност за Солонски университет. Аристотел, там ставаше въпрос основно, само че и повече се набегна на арбитража, тъй като и международния търговски арбитраж, тъй като най- така да го кажем, рекс спортива и рекс меркатория, т.е. международното спортно право и международното търговско право, особено в процедурен аспект имат много пирики по отношение на това, по отношение на това, че обикновено чисто процесуално споровете се развиват в формата на арбитраж. Сега в момента всички класации го показват това. Гърците са по-напред от нас, примерно в сферата на футбола, като материална база, да речем, в същия спорт. Как са по отношение на спортното право? Преди нас ли са и там? Или можем да ги конкурираме? Не бих казал, че има някаква чак такава значителна разлика, когато става въпрос за държави, които са от нашата черпа, така да кажем, нашите съседи. Общо взето всички сме в на едно ниво. Ако става въпрос, много е трудно да вземем някакъв показател, по който да разберем кой всъщност е по-напред. Ако трябва да говорим примерно за спортни агенти, хора, които имат контакти с повече клубове в Европа, България безпълно има такива имена, отново не е нужно дори да ги изреждам. Но една страна, да кажем, като Босна, там също има доста агенти от босненски происход, тъй като те така черпят. Не говорим за Сърбия. А като заговори за Босна, кой е така да запознаеш нашите зрители, ако имаш информация, например, агентът, който е помогнал на Ивайло Петев да стане начало на Босна. Едно постижение, което без така да изобщо да надценявам или подценявам неговите възможности, е поощрително. Да. Не мога да... Всъщност, обикновено, когато става въпрос за такива, сделки, всъщност, защото това си една сделка, се замеса и не просто един агент, повече агенти. Агентът, вероятно, от босненска страна ми не е известен. Също така е замесен и агента на Ивайло Петев. Въобще е доста много хора има по веригата. Следиш ли как се развива делото срещу убития жълточерен фен? Защото тези дни беше вече готов обвинителния акт. Следиш ли как се развива там процедурата и смяташ ли, че чел ли си го въобще този обвинителен? Ами в интерес на истината това, точно това наказателно производство, то е извън сферата на спорта, право на наказателното, да, но има някаква се... бега представа. Да. Мисля, че вече бяха постановени присъди, които ще бъдат обжалвани. Какви са впечатленията ти? Ще стигне до сериозни присъди, защото наистина това е... Мисля, че вече бяха постановени присъди за някои от... И по-точно бяха повдигнати обвинения. Повдигнати обвинения, няма присъди все още. Бяха повдигнати обвинения, предполага. Това не мога наистина да коментирам, това е чужда юрисдикция, чужда наказателно-правна система. Предполагам, крайна сметка, че справедливостта ще възтържествува. Поне всички се надяваме това да се случи. Това би било справедливо. На върха на езика ти е да говориш за Суперлигата.
няколко думи за нашите зрители. Ти оптимист ли си, ще има ли такава суперлига или не? Сега първо нека да нашите зрители, тъй като това е един нов турнир, ако искаш Саши да им разясниш и да разберат какво означава суперлигата. Той е най-добре, защото пред него е или той, схемата. Например, господин Илчевски, слушаме. Какво би представлявало този, доколкото разбрахме с колегата 12 отбора, евентуално? Всъщност информацията е изключително динамична за това, да вижте, ще се случи суперлига или няма да се случи суперлига. Фактите са следните. И преди в това студио сме говорили, че комерциализацията на футбола не е някакъв процес, който в момента се развива и трябва да стигне до някаква крайна точка. Тя вече е стигнала в финалната си точка. Футболът е комерциализиран. И от такава гледна точка, това, което се случи, е следното. Акционерите в едно дружество, всъщност то не е правилно да го наричаме дружество, тъй като УЕФА е обречена в правилната форма на неправителствена организация по швейцарското право, но в крайна сметка най-така просто казано, акционерите в едно дружество не са доволни от търговския продукт, който създава това дружество, разбирайте, Шампионска лига, и изявяват желание да създадат свой конкурентен търговски продукт, Суперлига. Съответно, това дружество реагира доста остро. Но тук какво означава в случая не са доволни? Значи Шампионска лига е един турнир, който няма ние дори да го разясняваме, че е турнир с традиции, с огромни традиции, както и, например, Лига Европа или пък Европейско световно първенство, това са един вид футболните норми, докато една суперлига, сега това, което аз чух и разбрах е, че е по стандарт американски като идея. В Америка знаем, че нещата и в спорта, и ако щеш в политиката и друга да се случват по по-различен начин. Нормално ли е това да се взаимства и да изобщо дори да се предлага на такова ниво и в Европа? Ами, ако трябва отново да говорим на бизнес език, няма нищо чак толкова странно, че това нещо бе предложено, тъй като тези отбори не са доволни от приходите, които получават в момента от този търговски продукт. Само че те, може би, пропуснаха да отчитат именно тези традиции, за които ти самият спомена. И в крайна сметка, позовавайки се на това, че в един бизнес модел потребителят винаги, в крайна сметка, клиентите, потребителите на този продукт са феновете, а те, ако не бъдат доволни, няма да имат съответно приходи. Бързо се отеглиха сякаш телевизионните хората, които желаяха да закупат телевизионните права за такъв турнир, усетиха, че ще бъдат компрометирани и не искаха толкова да се занимават с това, след като им стане ясно, че имат такава голяма позиция. Съответно, те не го взеха това предвид, може би, при обявяването и според мен най-основният проблем беше, че нямаше време, в което да се подготви футболното обществено общество и такъв турнир. Той дойде някак си изведнъж. Той дойде изведнъж заради това, че предстоеше конгрес на УЕФА, на който да се приемат промените, по-точно промените по така наречен швейцарски модел, промени, които трябва да бъдат заложени в Шампионската лига, които отново са един компромис между УЕФА и големите клубове, бяха оставени за 2024 година чак. И голяма част от големите клубове не бяха доволни от това. Те поначало не са доволни от това какви представляват тези промени, считаха, че още нещо може да се направи, за да има по-голяма възвръщаемост от този търговски продукт, но крайно недоволни бяха, че се измества в толкова далечен фокус. Просто... Може ли да ти извинявай да говоря? Да, Благовест. Какво означава? Казваш няколко пъти не са доволни клубовете. Какво означава не са доволни? Значи в случая този търговски продукт, за който говорим, например Шампионска лига, се състои в своята цялост в последната си фаза от 32 отбора. Много е спорно да, според мен поне, да преценим точно кои отбори какъв дял от тази стойност имат. И това, че някой не е доволен, какво пък ще означава това за по-второразредните отбори и отборите от средното ниво на Европа, които вече след тези промени през миналата година, които бяха направени в Шампионска лига, как да се класираш за Лига Европа и така нататък, те вече не са доволни. Така че сега, примерно, аз може да съм доволен от нещо или да съм недоволен от нещо, ти да си доволен и недоволен от друго, но това не мисля, че е че изобщо е важно. Крайна сметка всичко опира до това къде лежи властта в голямото футболно семейство. Недоволни, най-просто казано, те са недоволни, защото в момента търпят бюджетни дефицити, поради това, че голяма част се играят мачове без публика, те нямат едно... Това е нещо временно.
На теория. Така е, съгласен съм. Виж, като почитател, аз също съм против... Всъщност всеки фен на спорта е против. Мисля, че тук има абсолютно единодушие, то се и показа през последните дни, че повечето хора са против създаването на такъв продукт. Но ако трябва да гледаме чисто комерциално на нещата, от край време големите клубове не са доволни от това как УЕФА договаря и предоговаря телевизионните права за тези турнири. Първите, които се отпускат за телевизионни права. Всъщност основното, което беше казано в тяхното изявление дори е, че те започват с 3,5 милиарда, мисля, че евро или долар, не съм напълно сигурен. Бяха осигурили вече така първоначална инвестиция за продажба на телевизионните права, нещо, което УЕФА не можеше все още да предоговори от Шампионската лига. Просто те не бяха доволни от менежирането на Шампионската лига и посредничеството най-вече с компаниите, които изкупуват телевизионните права. От гледна точка на приходи отново. И още по-недоволни бяха, че промените, основното им желание е да има още по-голям брой мачове, защото по-големия брой мачове би трябвало да ги дава повече доходи от телевизионни права. Това нещо ще бъде въведено с така наречения швейцарски модел на 2 чак 2024 година. Един долар ще се увеличи почти два пъти броя мачове, които се играят в Шампионска лига. Но чак 2024 година, а по изявление на Флорентино Перес, те тогава вече ще са икономически мъртви. Това може би е пресилено изказване, никой не може да каже дали това е така или не, но просто не са доволни. Ти спомена Флорентино Перес, като че ли Испанската футболна федерация и Италианската футболна федерация най-много държат за този проект. Имаше някакво обяснение. Англичаните много бързо се отказаха, французите и германците изобщо не обърнаха внимание на този... Футболните асоциации, и испанската, и английската, и италианската веднага изявляха със съвместно изявление и УЕФА, включително и ФИФА, че са против този проект. Те няма как да са за този проект, тъй като те са членове на УЕФА. В смисъл такъв, те са по някакъв начин субординирани, а техният търговски продукт ще пострада. Тези национални федерации произвеждат търговски продукт от националните си първенства. Говори се, че ако се създаде Суперлига, интересът към националните първенства ще падне, съответно и цената на телевизионните права за тези национални първенства също ще падне, тъй като те за това е съвсем разбрано, те бяха против. Ето интересът към специално към българското първенство, няма как да падне повече. Да кажем и футболистите, всички футболисти по цял свят са против, най-малкото, защото когато ти кажат, че си застрашен да не играеш на световно първенство и че в допълнение на това ще играеш два пъти повече мачове, а в момента календара не е... Законно ли е това УЕФА да попречи на тези футболисти да участват в националните там отбори за европейско, за световно първенство? Този въпрос постоянно се повдига и всъщност щеше, ако този проект беше реализиран, щеше да бъде със сигурност пълен обект на огромен юридически сблъсък от между най-добрите специалисти по спортно право. В момента няма адвокат, който да каже категорично дали това е законно или не, тъй като това отново се обяснява със спецификата на спортното право. Това е динамичен матотасъл, в който тепърва ще създава тези landmark cases, така наречени. Времето ни напредва, ти държиш пред себе си една много важна табличка. Нас повече българите ни касае българския футбол, а не толкова така наречената Суперлига, колкото новосформиращия се турнир Лига на конфедерациите, или беше там на нациите? Да, и на конфедерациите. Какво ще се случи с българския футбол? Какво ще се случи с отбори, които като Левски, ЦСКА, като Локомотив Пловдив, дай Боже, някога и Ботев Пловдив, които очевидно в така обозримо бъдеще не могат да станат шампиони, явно ще бъдат част от този турнир. Това плюс ли или минус за българските отбори, този турнир? Най-краткият отговор на този въпрос е, че българските отбори с изключение на шампиона, вече има отрязан пътят към Лига Европа, те ще участват в този отбор и на конференцията, който тепърва ще става ясно доколко е печелиш, доколко има зрителски интерес към него и така нататък. Сега, доколкото знаме ясно, като бюджет, той е най-бедният турнир. Абсолютно, това се води третото ниво. Те следват Шампионска лига, Лига Европа, след това лига на конференция. Но основното, всъщност, ако трябва да взема репика от Суперлигата, е, че тя бе отхвърлена именно с мотива, че трябва да има по-голяма инклюзивност
И когато бе обявен този турнир, отново се говореше за по-голяма инклюзивност на отборите, че те ще имат възможност да имат повече достъп до европейски турнири. Но ако се замислим, дори в момента Шампионската лига, тя от 32 отбора, знаете ли колко отбора тези 32 имат всъщност, примерно нашия шампион, ведно с останалите шампиони на първенствата под извън топ 10 първенствата, само 4 места са запазени за този така наречения шампионски поток. Тоест и в момента тази инклюзивност е по-скоро теоретично съществува, но всъщност да стигне до шампионската лига е изключително трудно. В момента създаването на лига на конференциите ще то не просто е трудно, то се отрязва възможността за отборите извън шампиона, които да могат да стигнат дори до втория по сила турнир Лига Европа. Което, без значение колко са приходите от лига на конференциите, ги прави не толкова конкурентно способни на европейския пазар спрямо отборите от топ 15 първенствата, които все пак имат шанс да стигнат до Лига Европа. И всъщност тези структурни модели ще водят до това, че не точно богатия по-богат и бедния по-беден, а колкото на това, че шампионът ще става все по-силен, а отборите под него ще стават не чак толкова силни. И те съответно трябва да се направят... И не чак толкова богати. И не чак толкова конкурентно способни. И затова в тази връзка искам да ти попитам. Нашия народ казва нещо много мъдро, всяко зло за добро. Не е ли по-добре да речем собственици, примерно да речем като господин Крушарски, като новия собственик на Ботев, дай Боже да бъде официализиран тези дни, не е ли по-добре за тях всъщност да се ориентират към друга схема на печелене, да разработват детско-юношеския футбол, да създават млади футболисти, да ги продават и оттам всъщност да идва, така да се каже, основното перо от приходи, а не както сега се разчита и всички тръбят, нали, още от първия кръг, казват, ние се борим за Лига Европа. Вече то няма Лига Европа и ние така с тебе правихме в предварителни разговори ни сметки, че участието в този турнир горе-долу ще бъде нито с печалба, нито с загуба. Общо взето. Ами то, когато се правят сметки, то основното е да видиш как се позиционира спрямо конкурентите си. Да. Българските отбори, които нямат шампионски амбиции или ако имат шампионски амбиции, но нямат възможност това да става, те трябва да бъдат шампиони, трябва да се... е логично да имат няколко пъти за тях. Или трябва да вече да предават сериозни шампионски амбиции, защото само шампионът има достъп до по-скъпите турнири, така да се каже. Но... Или ведно с това те трябва да се стремат да повишават собственото си ниво на по-широка база. В смисъл такъв, коефициентът, начинът по който се определят дали данните отбор ще играят в Лига Европа или Лига на конференциите е коефициентът на дадената асоциация. И много често ние казваме, ето даден отбор стигна до много напред, а и даден отбор не стигна толкова напред, това в малък или голям степен помага на коефициента на националната асоциация. Това е добре, но трябва да си има предвид, че винаги тези точки, които са акумулирани, се разделят на броя клубове, които участват, които взимат участие в европейските турнири. Т.е. те се дели в случая на 4. Винаги. Т.е. много по-рентабилно, за да върви българското ни първенство като продукт на 5 и българските отбори въобще на 5, повече клубове да стигат, макар и не чак толкова на 5 турнирите, но да има една постоянност, а не просто да отпадат още в първите кръгове. За да се случи това, те трябва наистина да са конкурентоспособни и да поемат себе отговорност за бъдещето си. В тази втора ред на мисли е разумно да най-сетне лигата, професионалната лига, да се реализира не просто на хартия, а на практика. Отборите сами вече да защитават, да поемат тази, защото в България той моделът бащица сам по себе си не е лош да има просто един собственик. Това се случва и навсякъде по света. Но основното е, че ние сякаш чакаме отгоре да ни бъде спусната някаква промяна. Чакаме на БФС, който е един административен орган, който дори също с май не му и чак толкова работа да занимава с търговските продукти. Особено като първенството. Би трябвало самите клубове да седнат и да помислят, да поемат отговорност за себе си и да помислят как да развият този търговски продукт, така че да спечелят повече първенство. Добре, няколко думи за конгреса, тъй като наближават рекламите, който предстои изобщо какво очакваш от него. Говорихме с Сашо преди това, легитимен ли е, не е ли и така нататък. Знам честно, не съм напълно... малко съм далеч от тази тема, но по принцип конгресът е на общо събрание. В случая БФС е задължение, което е организирано. Правният му режим е записан в устава му и в
ако нищо не е предвидено в устава в закона за юридическите лица с нестопанска цел. Конгресът по принцип е едно, именно такова, едно общо събрание, което има правото да взима всякакви решения, но е изключително важно какво е зададено, какви точки са зададени като дневен ред в поканата за свикване на този конгрес. Тъй като съдебната практика е противоречива по такива казуси и тя много е важно какво пише в точките за дневен ред. Защото тук се води някакъв спор, доколкото разбираме извънреден и се води той редовен. Аз не мисля, че има такива... За време, въпросната покана трябва да пише задължително в дневния ред да бъде включена точка за освобождаване от отговорност на там стария... За освобождаване от дължност на членовете на изпълнителния. Да, и съответно да има точка за избор на нови членове точно, на изпълком. Точно така. Точно така. Това е задължителното правно условие. Оттам нататък вече няма значение дали как ще бъде титулуван този конгрес. Да, защото в съдебната практика по принцип е прието, че ако такива точки не фигурират, да кажем има точка разни, отново дори в поканата има дори точка разни, дори в тази точка те не могат да се обсъждат въпроси с чак такава важност. Но отново всичко зависи от това как ще бъде интерпретирана поканата. Възможно е да се стигне до съдебни спорове. А самият конгрес какво ще вземе като решение? Може всъщност всичко да вземе като решение. Въпросът е дали тези решения ще бъдат в последствие атакувани в съда. Както в случая мисля, че Плутучанов беше атакувани мишени на Чудо събрание на конгреса. Ти даде един много сполучлив пример с конгреса, който преди два месеца провел в Гърция на тяхната федерация. Ами от гледна точка на това, че действително президентът на една футболна федерация не е нужното да бъде тесен експерт. По-важен е екипа хора около него, който да. По-важното е той да бъде лице. Действително Западна Европа е практика, да кажем президента на Германската футболна федерация. Той е човек, който се занимава, той си администратор. Всъщност той е собственик на винарни и развива успешен хотелиерски бизнес. В този смисъл той никога не бил чак толкова пряко ангажиран с футбол, просто един добър менеджер. Но по нашите ширини е прието все пак да се взима едно лице. Например, в Гърция преди два месеца за президент на Гръцката футболна федерация бе избран Тео Загоракис, капитана на гръцката и на европейското. На европейския шампион. Това, ние не сме извън тези, ние няма как и да искаме да бъдем извън тези процеси. В крайна сметка сме на Балканите и тук. Така е прието. Което не е непременно нещо лошо. Добре, благодаря ти за гостуването. Надявам се да се видим отново. Уважаеми зрители, продължаваме веднага след рекламите. Реклама. Не сменяйте канала. HouseCare.bg. Специализирани услуги за дома на едно място. От грижа за деца и възрастни, почистване, личен шофьор, масажист и фотограф. До хамали, козметик и градинар. Търсиш или предлагаш услуги? Влез на HouseCare.bg и направи живота си по-лесен. Благодаря ви, че не сменихте канала. We'll be right back.
Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Уважаеми зрители, на предаването Кухнята на новините отново сте с нас, Иво и Сашо. Разбира се, сега във втората половина, както по традиция го правим, ще си говорим за политика, за сферата на политиката. Изминаха вече близо така две седмици и повече от изборната вечер. Резултатите отдавна са ясни. Парламентът беше открит, започнаха и първите сблъсъци, първите така дебати. Днес разгорещени спорове, цял ден се вихрят и се предават по националните медии за промените в така правилника на Народното събрание. Имаше сблъсъци между новите депутати по отношение на изборния кодекс. Естествено, че няма така българин, който да не се вълнува от тези неща, защото в край на краища се намираме в условия, всички много добре знаем, на една пандемия, в условия на една много дълбока финансова криза и всички сме така заинтересовани как и по какъв начин новите депутати, новият парламент ще успее да извади държавата от така тази много тежка ситуация. И затова ми се ще и да те попитам, в този нов парламент така влязоха нови формации. Всъщност, ако трябва да сме честни, единствената нова формация, това е формацията Има такъв народ. Защото да, България, поне водачите на тази група са отдавна известни лица с опит в парламентаризма. Също важи и за Изправи се партията. Така че аз предлагам да се насочим там към по-специално към партията Има такъв народ, към нейните първи парламентарни изяви, особено на нейния така председателя на парламентарната група господин Тошко Йорданов. Какви сте впечатлението от тази нова формация в парламента, имам предвид, Има такъв народ? Защо, така, съвсем скоро предстои още повече да им бъде даден и мандата, защото се вижда, че първият мандат на ГЕРБ беше отказан. Така че любопитно е лично на мен, пък и на зрителите, как ти така улавиш първите сигнали на тази нова парламентарна група. Ами първо, сигналите наистина са първостепенни още, но може би важни. И може би такива, каквито хората може би си правят някакви изводи. Не знам защо трябва да наблегнем точно на Има такъв народ, тъй като има и други партии, които по един или друг начин постигнаха, да кажем, добър резултат на изборите и които по конституция имат право също да получат мандат. Сега Има такъв народ, ще го получи явно, но след това, ако не се сформира парламент, и други ще го получат. Сега питаш ме за за новото лице. Защото в парламента се разделиха на две групи. Такива, които са мутри, които са партии на статуквото, и тези, които са носителите на промяната. Новите. Затова интересът, разбира се, е към новите. Да, новите. Ами, той е реално, Тошко Йорданов все още не е реално политическо лице, защото все още няма сформиран парламент. Той и партията му или партията, на която е съпредседател, заместник-председател, не са направили все още нищо конкретно като политически ход или по-скоро някакъв вътрешни техни си правят, но не и за самите граждани не са имали възможност все още. Така че трудно можем да си извадим такъв тип изводи, било добри или лоши. Но в интерес на истината, така аз си мисля, че за да бъдеш лидер, председател на партийна група, да спечелиш доверието на гражданите, ако щеш да спечелиш доверието на тези граждани, които вече са те избрали,
и очакват от теб определени действия, определена промяна. Изрази, например, от типа, цитирам, Джипко Бибитков, страхливеца и такъв тип, нямат място в, в едно от първите ти изказвания като политик. Ние го познаваме, както ние, така и голяма част от българските граждани, господин Йорданов, под формата на сценарист, под формата на някакъв вид публична личност. Тогава сме гледали на него така от една друга гледна точка. Може би някои от нас се забавлявали, други от нас не са го харесвали. Например, но в момента вече такъв тип задължително да се разграничи неговата професия с това, което той трябва да прави от тук нататък. Аз мисля, че той все още ги смесва и така. Аз си мисля, че той не може да излезе от този образ, който е бил реално до вчера. Защото тези примерни изрази, които аз дадох като пример, съответстват, да кажем, до известна степен с едно вечерно шоу, което е опозиционно. Каквото, разбира се, е ясно, че е било и не знам дали ще е шоуто на Славите, и като все още не знаем каква ще е властта, и да не би пък Слави да са властта, и тогава няма как шоуто да е опозиция. Тоест, ти си на мнение, че господин председателя на тази парламентарна група все още не е излязъл от образа на сценариста на вечерното шоу и това му пречи, доколкото разбрах. Аз не знам дали на него му пречи, но на гражданите, вероятно, аз не искам да говоря всъщност от гледна точка на хората си знаят дали им пречи или не, може на някой примерно да не им пречи, но аз така си го представям, че за да бъдеш държавник, ти трябва да имаш някакъв по-различен образ, който да е без много-много емоции, въпреки че в България е нормално сигурно да има повече емоции в парламента, отколкото в една по-уредена държава. Но Сашо, парламента и държавното управление в крайна сметка не са шоу. А там трябва да се работи. Шоуто на Слави дълги години, между другото, се сещам, че поясняваше услужливо как депутатите в парламента са слуги на народа. Това си го спомняш, предполагам. Да. Смяташ ли, че Тошко Йорданов се възприема като слуга на народа в момента, такъв какъвто самия той? Аз съм далече от такова убеждение, поне от първите му изяви, че Тошко и така хората около него, понеже говорим за тази партия, следващия път можем да говорим за друга и така. Но съм далече от мисълта, че така, да ги видя в ролята на слуги на народа. Не е нормално и е учудващо, че Тошко Йорданов, наистина, който все пак така или иначе е в гилдията на журналистите, излиза, прави там на триумфалното стълбище с червения килим, 2-3 реплики отправя, след което журналистите имат серия от въпроси към него, той обаче им обръща гръб и си тръгват. Къде е тук слугата? Къде е човек, който е готов да се раздава за другите, да работи на полза уродов? Аз по отношение на сценариста напълно те подкрепям и смятам, че въпросният господин така не си дава наистина сметка, че едно е да си сценарист на вечерно шоу, друго е да си сценарист на държавата, защото депутатите са сценаристите на държавата. Те са тези, които пишат сценария за няколко години напред, сценария на развитие на тази държава. Дали ще се вдигне жизнения стандарт, дали хората ще бъдат по-доволни, по-щастливи, дали ще преминем по-леко през всички тези подводни камъни, които съвременния свят пред всяка една държавност изправя. Всичко това е, да го кажем, метафорично сценарий. И когато си там на парламентарната трибуна или в парламентарната зала, много си прав, че такъв тип речеви изяви реплики като Джипко и предател, и те нямат там, нямат място. Аз мисля, между другото, че е хубаво да уточним за зрителите, които гледат това предаване, че по никакъв начин, поне отговоря от мое име, не защитаваме ГЕРБ, например, разбира се. Или пък никога, вероятно, няма да направим такова нещо с някоя партия. Все пак на нас работата ни, в частност
тази, която в момента стоим на тези два стола, е да бъдем от една страна обективни, спрямо нашите виждания и да говорим за нашите виждания. Така че, дали Борисов е, цитирам, Джипко Бибитков или не, в случая аз не изхождам от тази гледна точка, но изхождам от гледна точка на това, че кампанията на Слави, ако трябва да сме откровенни, продължи не един месец, както е редно или както е по правен ред. При него беше 20 години. И когато в един момент влезеш, например, в парламента и то с един резултат, който резултат, между другото, четох днес и една статия в един сайт, наистина те вече имат сериозна власт от една или друга гледна точка. И когато някак си така разочароваш с такъв тип изказвания, малко е разочароваш. Да го оставим на страна изказването. Аз лично най-много съм разочарован от отказа от обещание номер едно пред избирателя. Те обещаха мажоритарни избори, но веднага се отметнаха, при това с много така смехотворен аргумент, че видите ли, в този парламент те нямат сериозно мнозинство, при положение, че една от тези партии на статуквото, ГЕРБ, им предлага заедно да работят за такъв тип избори, мажоритарни избори. Много странно е какво те разбират под спокоен парламент. Мен това ме плаши, честно казано. Защото какво означава спокоен парламент? Спокоен парламент означава да няма опозиция, да няма... Тоест пак се... Идеята е пак да има евентуално някакво такова едно продължаване на статуквото. Едни са отпред, каквото кажат, това е. Другите нямат никакво така мнение. Сега точно по този въпрос, не знам дали си спомняш, Боян Атанасов е един от вносителите на референдума на Слави преди година. Да. Той казва следното. От самото начало не разбирам, цитирам, от самото начало не разбирам това салто, което настъпи при Има такъв народ, с една от основните им тези, която залагаха в предизборната платформа и около която беше създадена партията. Това заявил Боян Атанасов, който, пак казвам, един от вносителите на референдума. Тук можем да цитираме не само господин Боян Атанасов, но можем да цитираме и един от сценаристите, който обаче, доколкото знам, някакси така по-встрани, не е част от управителното тяло на партията, Иво Сиромахов. Той в един свой личен пост в социалната мрежа беше постнал така едно много интересно размишление, че всъщност мажоритарните избори са желани до тогава, докато влезеш в парламента. В момента, в който влезеш в парламента, се оказва, че това е... Това не е ли едно много сериозно разграничаване пък от вътрешно разграничение? Явно, виж какво нещо е властта. Как се появяват дразги... Аз дори в първия момент, в който така го мярнах в интернет този пост, не можах много да го асимилирам точно какво има предвид, да няма предвид нещо друго, но колкото повече го четох, не можах да видя някакви нещо по-различно. И друго сега се сещам в момента. Вчера се прибрах така по-късно с нощи и беше време за шоуто на Слави като час. И пускам аз шоуто на Слави и съм свикнал Иво Сиромахов да го води. Да. Вчера го водеше друг колега от... Сценарист. Не от сценаристите, беше въпросния певец Слутарийски. Борис Слутарийски. Не знам. Ами, това е, аз това исках да ти напомня, че всъщност това е властта. Властта така... кара хората да се преобръщат. Тук се появява факта. Сега, Тошко Йорданов, понеже следим речевите му изяви, това е нашата работа, той обвини един от колегите журналисти и тук, между другото, и ние сме виновни, защото една нова партия, едно ново лице, което все още, както казваш ти, дори не е официализирано, си позволява да отправя обиди към... защото предателство, думата предателство си е сериозна обида, да отправя обиди към хората на словото, а всички знаем, че за свободата на словото,
И гилдията някак си не реагира. Никой не казва, чакай, за какво става въпрос. А всъщност, ако трябва да говорим за предателство... Ти говориш тук за случая с нова телевизия. Нова телевизия. Журналист, не искам да цитирам телевизии, други не, и така. Не, не мисля, че... Ако трябва да говорим обаче за предателство, предателството е точно това. Обещаваш на хиляди, аз така ми обягвах в момента точната цифра на гласувалите за Има такъв народ, обещаваш на хиляди хора нещо и в следващия момент се отказваш. Дали това не е някакво задкулисие? Ето това е страшното и това показва, че май-май, като че ли все още новото, промяната, сме още далече от нея. Защото всичко това, което се случва в момента, са някакви така задкулисни игри, машинации, договорки. Да не говорим пък за така липсата на парламентарен опит. Днес, например, станаха много скандални дискусии около темата за законопроектите, една изключително важна тема. Оказва се, че от Да, България се вкарали в... Сега тук засягаме вече една друга партия, която пак се брои от новите променящи се. Оказва се, че те са вкарали едно предложение, че един законопроект може да бъде така вкаран в пленарната зала, ако е минала една процедура на така наречените обществени консултации. И тази процедура общо взето се явява задължителна. Стигна се до там председателката на новото събрание, озадачена да зададе един-два въпроса, да попита за разяснения вносителите, какво всъщност би означало това. Тоест, парламентарната група задава един законопроект, внася го в деловодство, но се каже, че този законопроект няма да бъде предвижен напред, защото трябва да има обществено обсъждане. Какво означава това обществено обсъждане? Кои ще представляват обществеността? Това са наистина някакви такива решения, които аз съм убеден, че една такава идея, тя е продиктувана от добро. Винаги съм склонен да мисля, че всяко едно решение, всеки един закон се прави, за да бъде в полза на хората. Но явно тази прибързаност, необмисленост ще доведе след себе си до така последствия, които могат да не да задвижат държавната машина с по-бързи темпове, а напротив да я блокират. Така че наистина, разбира се, не трябва да сме и песимисти. Твърде е възможно така партията Има такъв народ и самия господин Тошко Йорданов да излезе от тази роля на сценариста, която ние с теб дискутирахме и така да има сполучливи изяви, но имаше една такава игра и един такъв възглас, няма време, този парламент няма много време, а и българското общество няма много време. Появяват се всевъзможни мутации на този вирус. Ей сега, като така, един миг ще си отиде лятото, когато и отоплителни сезони нещата са по-лесни и тогава ще дойде отново есента и какво правим тогава? Пак ли ще така треперим? Това е много сериозен значи, въпрос. Разбира се, казваш, че можем да бъдем оптимисти. Аз също винаги съм бил така привърженик на умерения оптимизъм и в момента, в който разбира се, по наше мнение, се случат неща, които да са конструктивни, те разбира се ще бъдат отбелязани. И разбира се, обратното, тъй като ние сме в телевизия, която за щастие можем да говорим свободно. Което е за нас и добре. И точно говорейки свободно, обещаваме ви, драги зрители, че без никакво пристрастие, съвсем така обективно ще наблюдаваме стъпките на всички парламентарни групи и когато наистина се сблъскаме с нещо, което ни възмущава или нещо, което ни притеснява, в случая притеснява, ще ви алармираме и ще го предлагаме на обсъждане пред вас, пред камерите. Добре, завършваме с едно вдигане на телефона на наш зрител, след което приключваме. Здравейте! Здравейте, господа. Здравейте, само по-набързо ще ви помоля, тъй като приключваме. Колко по-бързо от това да говоря. Аз всеки път се обаждам точно поза 30 секунди. И не ме слушате. Слушаме ви. Ми почнете от най-важното. От парите. От там нататък всичко друго се изяснява. Човек, който е почнал да получава пари,
за своята работа, той ще гони да си получава пари за тази работа. Така че бъдете спокоен, няма страшно. Кораба потъва нормално. Благодаря за всички. Благодаря. Благодаря ви. Добре, приключваме за днес. Уважаеми зрители, ще се видим отново в понеделник. Този понеделник, който идва в 16.30 отново на живо. Иначе вие, разбира се, останете с програмата на Пловдивската телевизия и до края на днешния ден. Довиждане! Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои!